Оставиха в ареста двамата мъже от Враца, издирвани от италианските власти за участие в трафик на жени и склоняване към проституция. Това постанови днес Врачанският окръжен съд. В съдебната зала и двамата задържани заявиха, че желаят доброволно да бъдат предадени на италианските власти и отрекоха да са участвали в престъпленията, които са им вменени. Обвиняемите са на възраст 21 и 24 години и са обявени за международно издирване на 15 февруари тази година за извършени от тях престъпления, а именно участие в организирана престъпна група и трафик на хора. А 24-годишният е обвинен още за свеждане и държане в положение на робство. Според италианското законодателство, наказанието е до 30 години лишаване от свобода. Престъпленията са извършени в различни периоди от май 2021 година до януари 2023 година. Обвиняемите остават в следственият арест към затвора във Враца, а определенията на съда могат да се обжалват в 3-дневен срок пред Софийския апелативен съд. Предстои да бъдат насрочени дела и съдът да реши дали двамата обвиняеми ще бъдат екстрадирани в Италия. Има ли какво да кажете? На територията на град Враца бяха двама. Снощи в късния следобед пристигна още една европейска заповед, касаща трето лице. Така че стават трима от Врачанско. Иначе има още четирима. Третият не е задържан, защото търпи присъда в затвора Враца.